Здравейте! Това отново са готварските видеокурсове на Лифтолифт. Днес ще приготвя отново една лесна рецепта, в която по изключение няма да има мед. Това, което ще направим днес, е тази прясна пастърва. Рецептата отново е предвидена така, че да отнеме минимално от вашето време и усилия и въпреки това да остане максимално вкусна и здравословна. Преди да започна, ще ви представя нашите продукти. Това са пастървата, която вече видяхме, 2 глави лук, 1 лимон, парче масло, подправки. Това са сол, черен пипер, кимьон, малко копър и няколко скелетки чесън. Това, с което трябва да започнем, е нарязването на лука. След като сме готови с лука, взимаме по-голямата част от маслото, като заделяме малко парченце, за да намежем с него по-късно фолиото и поставяме маслото в тигана. След това изсипваме лука в тигана, взимаме чесъна и нарязваме главичките на половинки. След това отново ги добавяме в тигана. Вземаме част от копъра, който също нарязваме. И разбира се, отново отива в тигана. За финал добавяме солта, черният пипер и кимьон. Сега остава само да сложим този тиган на котона и да запържим за 5 минути. Здравейте! Отново сме тук, след като сме запържили нашата плънка за рибата. Това, което остава да направим, да вземем този лимон и да изтискаме част от неговия сок във вътрешността на рибата. Така, след това парчето масло, което си оставихме, намазваме внимателно фолиото, за да не залепне рибата за него. Поставяме и самата риба в фолиото. Напълваме колкото можем коремчето на рибата с нашата плънка. След като напълним коремчето, внимателно разбиваме
сливате в фойлото. С което тя е готова да бъде сложена в фурната и изпечена. Както виждате, остана доста плънка. Плънката, която е приготвена, е достатъчна за направата на 3 такива пастърви. И това смятам да направя и сега. Аз съм готов и с останалите 2 рибки. Поставяме ги в кадичката. И остава само да ги сложим в фурната на 180 градуса за около половин час. Приятен апетит!